2 см да е нормал. Включваме се между София и Самоков при една от отбивките за Горния окол, където проследяваме качеството на извършените ремонтни дейности и аз се обръщам към Найденов и го питам: господин Найденов, това ли е качествения асфалт? Наистина има некачествен ремонт само в отсечката Долна баня Костенец. Не става само с геодезия. Трябва си някой да знае как се прави асфалт. Нищо, че на нас ни обяснява, че не разбираме от асфалт. Ето това нещо да го обясни Найденов. За самото състезание това изобщо не е фатално. Почистили сме канавките от дясно, където ще минат велосипедистите. Обикновените хора си умират, бе. Какъв е проблемът? Това е почистена канавка. Браво, министър Найденов, точно така, браво. За самото състезание това изобщо не е фатално. Тези крайни елементи са забранени от години, защото при сблъсък на автомобил с тях или на мотоциклетист, общо взето, със сигурност това води до смърт и тежки наранявания. Това изобщо не е фатално. Това е състоянието на моста при една от отбивките за Горния окол. Ето виждате ограничителната система за пътища. И се чудя наистина с каква наглост министър Найденов излезе да обяснява колко всичко е безопасно и как всичко е наред. Това според него безопасно ли? Или може би виждаме различни неща? Изобщо не е фатално.